Здрасти, хора! Аз съм пак тук, Павел Станчев и Христо след малко ще влезе в играта. Айде, влези! Добре, аз се взема. Без да искам. О, я виж това. Това е много яко. Само за 20 евро. Да. Значи джемове също. Лекуване. Добре. Чакай, сега съм в шопъра. Да видим какво има. Още ли няма гаджет? Това не ти дава да го такова, виж. Това не ти дава да го... Да, защото може само да го играеш. Ама за... Добре. Още няма гаджет, я? Изобщо на няколко кутика. Браво, бе. Айде. Нищо не получи. Я ти имаш ли гаджет? Ако имаш гаджет, ще те убия. Епик! Още нямаш гаджет. Аз много искам епик. Колко епика имаш? Много. Добре, на някой изобщо липсва ли ми гаджет? Имам един епик. На това не ми липсва гаджет. Два. С кой? Ева, май изобщо не ми липсва гаджет. Чакай, аз преглеждам да ви изобщо не липсва някъде гаджет. Oh, did you burn yourself? Foot punch. Sorry, but you На мен deserve изобщо не that. ми липсва гаджет. Ти играй с мен. Добре става, ама на мен изобщо не ми липсва гаджет. Invisibility. We can do this. Затова не мога. Еми, те почваме това. Да. Да, чакай сега. Айде нокаут. На код. Watch the birdie. Айде. Айде. И да почваме, хора. И ако искате... Ние сега се прибираме от плажа и сме тук в караваната. И ако искате да оставите лайк и абонат. И ако искате да получавате... На мене, виж, могат да ми се увеличават. Знам. И аз я имам. Дженет. Тя е... Тъпото е, че не можеш да играеш два дни срещу броля, когато. Да, и абонирайте към банката още, за да получавате съобщения, когато идват нови видео. Браво! Ще да хвана 0 за нас хора. Сега ако спечелим, печелим играта. Ако съберем на това видео 10 лайка, ще по... или 5 лайка, да, 5 ще играем още на Brawl Stars. Ще ме го убия. Не, може ще ме убият. Не трябва да ме убият. Не, убиха ме. Нищо 1-1. Ако сега ние победим, Айде, аз съм не видим. Айде. Летяща бомба. Не, загубихме. Мисля, че трябва да се с друго. да, ще бъде с друг хора. С кой да бъде? Сей точно. Да, Байрен е готин. Това аз съм на 12704 купи. Браво. Или айде играем. Ти играй с Отис. Добре, ама на Brawl Ball трябва да направим. Не, това с Гром. Играй с Добре. на какво да играм? На Brawl Ball трябва да направим нещо. Potential satisfaction. Carrying's exploding. Еми, така хора. Почваме още една игра. Аз не играя вече много Brawl Stars. Не, тъпо, Просто има и по-летни игри. да, знаеш защо стана малко така Лайк-1, ако я знаете ли Знаете ли, знаеш ли защо някой стана така малко скучно? Еми, защото това лято всички работници на Brawl Stars
са били на почивка и затова нищо много не са направили. Може би, когато свърши лятото да играем пак, нали? Да. О, не. О, браво! Аз мога и да го чувам. Да, знам. I am teaching, but you are not learning. Този тип на последно стана много як. А ти видя ли какво направих? Като на баскет прави. Я фърли топката. Вземи топката. Чакай си. Дай, ама. iPad. Ами, че го убих, идвай! Аз чупих една стена. Не! Топката! Браво! Още 0-0 хора. 3 секунди. Да. Сега трябва да спазим. Пазите ми! Че да вкараме гол. Че да вкараме гол. I hear the children laughing. Да. Значи аз сега ще взема топката и вие зад мен. Optimism is lack of information. Те трябва да ги убием. Аз взех топката. Бързо хилва има. Благодаря. Добре, това да ме уби. Карах нарочно. И ние хора, когато точно свърши времето, ние тогава вкарахме гол. Must remember to bring walkie-talkie. До вечера може би пак ще снимаме клип навънка и така. Да, аз не мисля да ви показа караваната и всичко. Да. Но е много яко тук на къмпинга. Да. С новия булски. Какво има ново шопа? Бате! Виж какво ново излезе? Преди малко беше с друг герой, а сега е с този Аз герой. виж какво има. Това и Еба. смотри. Ще имаш още този. Я виж. Да. Я чакай да видим ето с чакай. Броу паса. Това е броу паса. Дай сега да си го филмам. Този ще ми бъде на макс. Не, на макс. Не, 11 е макс. макс. Маса такова, спалите, аз имам 7 поръча. Аз съм 1211. Добре. Си ги пали два раза. Игра с Карл. Ще играме. Нали правих на Stumble Guys история и мога да направя на Brawl Дай Stars. след малко може да влезем да играме с Stumble Guys, не знам. Но първо след това видео ще направим Лайка Дино. Ако изобщо знаете тази игра, Лайка Дино е много яка. Не, може след малко, като мине още 2 игри тук на тази на Brawl Stars, да влезем да играем 2 игри с Stumble Guys и после 2 игри Лайка Дино и свързваме с клипа и чак до вечера. Не, иначе клипа ще бъде твърде дълъг и ще бъде много Добре, време да го значи една игра на Stumble Guys и 2 на Лайка Дино. И сега играем Значи тази. по-добре тази да я свършим и да 2 игри на това и да свърши видеото. 2 игри на Stumble Guys. Не, сега на Brawl Stars и тогава да свърши видеото. И после на Лайка Дино е на 2 игри. И после на Stumble Guys. Малко ще се починем и после на Лайка Дино. Да. Аз умрях вече, бата. Аз не съм. Браво, бе! Ти с Нани ги пръскаш. Да, Нани е много добър. Ако вие го имате, пишете в коментарите хаштаг Нани. Не гледаш ли ме? Да.
А мене той на зараз. Леш ли се поправя? Леш ли? А. Джимми е много яко. О, не, добър играч. Виж. Давай, давай, давай. Гледай. Давай. Гледай. Давай. Тази рун бях най-добър. Ами, така хора. Еба! Не! Я виж! За 20 стин. Получавам 100 спин. Това пин е много як. Айде още 2 игри, за да получа една бигбокс. Искаш ли? Една игра. Ай, добре, давай. 2 игри. И приключва клипа, хора. Още 2 игри. Ето нищо, че е дълго, то пък е по-добре, защото е дълъг. И хората имат повече да се забавляват, нали? О, аз направих вчера да правим лайвстрим, може би нещо. Днес ще го направим вечерта. Не, ти и утре ще дам на лайка. Днес ще имаме клипи. Ние вчера, защото играхме с ние деца за рейд. И утре ще правим лайвстрима на Студио. И ще го направим не знам в колко часа. Просто правим лайвстрим. Утре ще има 2 видеа. Първо едно видео и после другото. Значи едно видео и после лайвстрима. И да ви кажа колко часа ще го направим. Когато се преберем от полза, сигурно. Да. Ела бе, малкия. Бро? Дай се да пусна. Давно не умре. Аз ще му Айде. послушам. Да, да отида един път, не успях. Ето към мен. Хоп. О, хилвай се. Едно сме. Хилвай се. Ето. Какво ще направя ултито и ще умреш? Няма. Напротив, да. Еми, добре, хора. Чакай. И аз имам още една игра да изиграм. Да. Затова исках, айде. Ама аз нищо не получа. О, ще получа. Я да видим какво. О, бигбокс. И аз съм получа бигбокс. На мене нищо няма да ми се падне. На мене аз имам твърде много браулери, за да не се падне в бигбокс нещо. Опа. Аз ще ги плата. Ще убия бос, как сега го убих. Шели, ой. Аз ще скрия в красни. Гледаш ли? Да. Ще покажа на хората какво правиш. Гледай самата сте. О, един нощ. Едно. Ще е личо. Красиво. Мания. Да. М. Трябваше и аз да бъда съвършен. Не, те сме. Как се отвори? Добре, гледаш ли сега? Първо се хилвам се. Тя отивам.
Гледаш? Какво правя? Гледаш? Най-умният човек. Ого, бос! Добре. И аз към пришелието, правя я безсилна и я убивам. Видя ли как? С моите улти. О, бас има ултито и ме замрази. И тебе. Няма нищо. Поне хора. О, и аз взех 250. Давай. Нямам биг бокс. Май. Дай. О! Айде, отиде при бигбокса, натискай я. Ти си първи. Не, и ти. Не. Добре. Айде, давай сега. На 3. 1, 2, 3. Давай. Няма нищо да се пане. Я давай. Нищо не. Нищо не успяхме. Еми, добре хора. Добре, Хайде. казвам ви. Чао. Чао.